Филма «Моето име е Минко» е разказ за дългия път на едно малко момче от село Оряховица до върховете на световната наука. За писмата на неговия мъдър баща, за трудните моменти, в които е следен от комунистическата власт, за постиженията в науката и дарителството в името на бъдещето. Споделени размисли за един живот, изпълнен със смисъл, успех и сбъднати мечти. След 53 години от комунизъм, българите се опитваха по колко начина да ме отведат в България. Също се обадях на френската сигурност и бях следен от вече. И Георги се организира с него да ми направят един истински фалшив паспорт. А на границата се чудиха, те ме задържаха известно време да изследват как не съм дипломатическо лице, това не е дипломатически паспорт, па защо? Аз викам, аз имам да следвам. Имаше патент, но трябваше да се каже как точно. Погледнах неговата работа. Това беше наистина въвеждането на полупроводника. Оттам започна цялата работа. После го нарека полупроводник. Титлите и всичко това няма никакво значение. Аз бих желал всички да ме наричат Минко. Професор Минко Балкански повече от 70 години живее в Париж. Има 4 професури. Първата, когато е на 27 години, защитена в Сорбоната, после в САЩ и Великобритания. Той е специалист в областта на физиката и развива благотворителна дейност за образование, култура и наука чрез основаната през 1998 година и ръководена от него фондация Миньо Балкански, която носи името на баща му.